Традициите и обичаите в България са многобройни и разнообразни. Видинският край не прави изключение. Те датират от незапомнени времена и са се предали и до днес. Следващите минути ще ви запознаем с някои от най-интересните и уникални от тях, като ще минем от влашките села чак до Торлашкия край. Ще ви разкажа за един обичай, който се провежда в нашето село и е характерен за Гъмзово. Обичай се казва Ансурацът, което ще означава сродяване, сприятеляване, клетва за вярност, може да се каже. Обичай се изпълнява в неделята след Великден. Това е Томина неделя. Отиваме с децата, момичета, момчета могат да участват. Провежда се на потока, където има течаща вода от една чешма, има поточе и местността се казва Видровъц. Целта на този обичай е побратимяване, вричане в вярност. И още за здраве, щастие, благоденствие. Датира сигурно от незапомнени времена, просто се е предало от поколение на поколение и ние просто искаме да се запази и продължаваме да го правим. Изпълняваме го на потока, показвали сме го много пъти на фестивали и на фолклорни празници, сме ходили и сме го показвали на сцена. От предния ден момичетата сплитат венчета в кръгла форма. Венчетата са от характерни за пролета цветя, лалета, зюмбюли, здравец, които в момента цъфтят. Формата на венчето е винаги кръгло, защото старите хора разказват, че кръгът е връзката на човека и символизира здраве, очистване от лошото, здравата връзка между хората и нещо красиво. Затова се правят тия венчета. Поставяме венчето, като идеме на поточето, поставяме венчето в потока и го закрепваме да не го отнесе водата. Две момичета или две момчета, които искат да се сприятелят, заставате от двете страни на поточето. Всяко момиче поставя червеното си, понеже е след Великден и имаме червени яйца и все още се правят червени яйца. Поставят си яйчицата в венеца от своята страна, хващат се за ръце и казват «Фи варуйка пълна морте», което ще означава «Ще ми бъдеш ли приятелка до гроб, до смъртта си». И другото дете отговаря «Трек шидинколо де морте», ще ти остана приятелка за винаги до смъртта си. Така, 3 пъти разменят местата си и изричат тези думи, вземат яйцата, чукват ви, прегръщат се и пускат венеца след това да бъде отнесен от водата, за да се осъществи това, което се са врекли. Според мен така се вричат във вечно приятелство, да се обичат, да си помагат взаимно, винаги цял живот, понеже те се сприятеляват и ще бъдат завинаги приятели. А това, според мен, са едни от най-добрите детски добродетели, сприятеляването и така. За съжаление, този ритуал вече не се практикува. Не се практикува, останало е само читалището, ние си го отбелязваме, след Великден, следващата седмица, Томина неделя. Събирам тук децата, които ги имаме и отиваме и го правиме. От 10-15 години сме го възобновили, но не се правеше известно време, но сега се прави. Предполагам, от по-възрастни хора сте го замислили? По-възрастни хора, да, те са ни разказвали. Баби, дядовци, дето знаят, те са били по-малки и са го правили едно време с приятели. Той е типичен само за Гъмзово? Поне за сега знам за Гъмзово, Не съм чула на друго място да го правят. Нямам представа за други
на други места дали има. Може и да е имало, но да се е загубило и да са го забравили. Ние просто сме чули от оня, разпитахме и просто го възобновихме от начало и така се остана традиция да го правим всяка година. И децата го харесват, нали, защото чукват си яйца, сприятеляват се, ходят с приятели там. Така че... Думичките са на влашки? На влашки са, на влашки. Фива руйка пълна морте. Трек шидинколо де морте. Това са думите. Да. Което ще означава, ще ми бъдеш ли приятел до смъртта? Да, ще ти бъда и след това. Да. Горе-долу смисъл е такъв. Той обичай е обвързан с Великден, но предполагам, че има, може би, някакъв физически корен? Тъй като не е църковен ритуал. Не е църковен, да. Просто си мисля, да знам. Но то след томина неделя и с яйцата, може би самото свързване на децата с да се сприятелят, да знам. Не знам, не съм го... Казахте, произходът е достатъчно слаб, че да не се знае точно. Да. Значи, назад във времето и беше се позабравил. Нали, ти казах, че сега от 10-15 години започнаха така читалището да го прави и сме го запазили просто, да не се загуби, защото ако не го правим, ако не ги правим ние читалищата, сигурно няма да го правят вече. Да се надяваме, че няма да се загуби това и ще се запази, защото и за децата се учат на добродетели, според мен е така. Invaruca pino a morte, trec și dincolo de moarte. Invaruca pino a morte, trec și dincolo de moarte. Invaruca pino a morte, trec și dincolo de moarte. Обичая комичене сме записали от две баби, сестри, Тодорка и Василка. Те като малки са ходили лазарки и това е част от втората част от лазаруването е самия обичай комичене, който продължава и на другия ден на Цветница. Лазарките, след като са минали по всички къщи, пели са, танцували са, хората са ги дарявали с яйца, железни парички, бомбони, сладкиши. Отиват на реката, като задължително всяка лазарка от всяка къща е получила лазарска кукла. Се казва, куклички. Децата чупат залчета от тези лазарски кукли и след това ги връзват със светен конец, слагат ги на бухалка. Това е инструмент, който са се прали чергите на реката. Нареждат всички залчета, затова бухалката трябва да е доста дълга, ако групата е по-голяма. И на която лазарка залчето отиде най-напред, тя се радва и тя става комица или водачка на групата за следващата година, на водачка на лазарската група. На следващия ден на Цветница, след като всички са минали през църквата,
Отиват в дома на новата кумица, която нейното залче е отишло най-напред в реката. Тя посреща дружките си с върбови клонки, осветени от църквата донесени. Децата си правят венчета отново, защото лазерските венчета, които са имали, ги хвърлят в реката, като отидат преди да си потопат залчетата. И от остатъка от лазерските кукли, новата кумица прави попара с вода и захар, защото все още е пости и затова попарата е само от вода и захар. Децата ядат, след това си играят детски игри, характерни за региона. А цвета на връвчиците, за да се разпознават, а не... Да, с цветни конци вълнени. Цветни вълнени конци връзват всеко залче, за да си познава кое е залче. Всеко едно дете си носи по една такава връвчица, за да може да си познае залчето, че то отишло най-напред. Ако реката е пълноводна и не може да се извърши ритуала по време на това пълноводие, се отива на селска чешма и ритуал отново се извършва, но на селската чешма. Тоест трябва да има течаща вода? Да. А знае ли се ритуал от кога се изпълнява? Изборна вода, течаща изборна вода. Знае ли се от кога се изпълнява ритуал или той просто се предава по наследство? Значи няма определена дата, ние сме го записали 2007 година, но той от миналия век се изпълнява, може би от по-миналия, още от 19 век. Просто се предава през поколенията, от баба на внучка. А в момента прави ли се ритуал или само читалището го поддържа? В момента всяка година правиме лазаруване и след това цветница не правим. Само лазаруване. Мисля, ми беше по другите семейства, тук в региона, дали го правят все още или не знаете? Не, само ние. Ние правиме, поддържате го. Ние поддържаме традицията. Ето това е една от най-редовните ни домакини, които посреща лазарките. След това отиваме, ако не са много изморени децата, разбира се, защото като обикалят, отидат от един в другия край, те се изморят. Отиваме на ръката, хвърляме вечетата, залчетата и така. И кой каквото е събрал, разделяме, но задължително им дават железни пари. Изгреляло ясно слънце, Лазаре, Лазаре. Изгреляло ясно слънце, Лазаре, Лазаре. Уневи рави гори, Лазаре, Лазаре. Уневи рави гори, Лазаре, Лазаре. Моето залче е първо! Аз ще бъда кумица тая година! Заповядайте, айде, заповядайте. Заповядайте. Заповядайте.
и повече захар, да не го блага. Добре. И аз съм добрала 50 яйца и 10 железни пари. И аз съм сбрала 30 яйца и 7 железни пари. И аз съм сбрала 43 яйца и 5 железни пари. Айде, пусите деца. По-леко. Айде сега да играем на жумичка. Аз пък искам да играем на цепенка. Айде да ходим пък. В далечното наше минало избор на светец е налагал, когато се създаде ново семейство, построи се нов дом и новото семейство трябва да разчита на благословията на светец, който да помага за запазване на здравето, за благополучие и другите житейски хубави и нещастни, лоши събития. Избор на нов светец при съществуващ стар се налагало, когато семейството е преживяло доста трагични събития. Това може да е било по здравословни причини, може да е било при транспорт, нещо лошо се е случвало в семейството и те един вид изпитват вече недоверие към старият светец. Считат, че недостатъчно е помогнал, недостатъчно е бдял над тях и ги е покровителствал. По тази причина така решава семейството да си избере нов, като разчита на всичките положителни неща вече от негова страна. Това е единия вариант. Другия вариант е, когато новото семейство няма такъв светец, защото се отделило от бащиното огнище и се налага да се избере за тях си самостоятелен, индивидуален светец-покровител. Става по няколко начина, в смисъл по два начина. Единият е, когато се събере основно мъжката част от най-близките роднини, фамилията и помогне за избор на светец. Ако не желаят по този начин, тогава се отнасят към свещеника, който той вече самостоятелно определя кой светец да покровителства това младо семейство, този дом за в бъдеще. Избирало се светец, който е близък до датата на венчание, последващ датата на светото венчание между младите. Това е църковният начин, който нямам достатъчно знание, защото не притежавам този вид образование. В църковния вариант свещеника сам избира. Сам избира. Нарича им кой свещеник и това става в момента на венчание, като има предвид последващ близък празник, църковен, и оттам вече идва и честването на този светец покровител на младите. В традиционният, народният вариант събират се мъжете, най-близките мъже от фамилията, това са братовчеди, това са в смисъл в тесният кръг братовчеди, първи, втори, трети, членовете на семейството, мъже, събират се, най-възрастният води, неговата роля е водеща в случая, както в много обичаи, било то най-възрастният мъж или най-възрастната жена води обичая. Едно на ръка, че има най-голямата житейски опит, най-голямата мъдрост и съответно се смята, че той е най-вещ в нещата, които ще се очакват от него. Като атрибути това върху пода, както са съхранили хората, се поставя синията, масичката за хранене. Върху нея се поставя трикрако столче, което столче е с дъното към синията. Кръченцата са нагоре. Възрастният човек взима 3 свещи, задължително църковни,
защото все пак това е един вид свещено действие. Запалва всяка поред, прекръства се с дясната ръка, в лявата държи свеща и я залепва на всяко от трите кръченца, като за себе си само нарича по един светец на свещ. Един вид той избира 3 светци като вариант. За празника, защото това е достатъчно силен празник за в бъдеще, се поканва момиче, познато на семейството, младо дете, което знае, че участва в този ритуал и знае какво трябва да свърши, но не знае какво ще избере, защото между нея и избора вече на старейшината, да речем, на семейството, няма тази връзка, няма обяснението. Момичето се прекръства, пристъпва към групата мъже, съответно и столчето, избира една свещичка, прекръства се и подава на възрастният старейшин, да го речем, възрастният мъж. Той, знаейки какво е нарекал на тази свещичка, загасва другите, с тази свеща залепва пред домашната икона, което е желателно всеки да има у дома си, и я вече казва на глас да е честит и споменава името на светецът, който е бил наречен така 3 пъти. Той казва да е честит светеца, последва името му, а групата отговарят амин. След като това е завършило, вече всичко преминава като семейен празник, като тържество, с приготвените предварително гозби, според зависи от периода, съобразявайки с църковните догми, с постите, според зависи от периода, дали ще бъде месо, дали ще бъде постно, така е съобразена и храната. Гозбите в този ритуал и за в бъдеще, когато се чества светеца покровител от семейството, гозбите не трябва да са в течно състояние. Един вид не трябва да са в супа, чорба и другите. Приготвя се яхния, печено, дори варено да е, но не чорба. Съобразявайки се, разбира се, когато това е постен на обичай, не присъства месо, присъстват всички варива, но месото не, а когато е позволено, съответно присъства рибата. Добре, значи тримата светци, от които ще бъде избирано, се избират от един човек. Да, от най-възрастния. А момичето, което всъщност се избира една от свещите, не е нужно да е родило. Не. Познато дете. Да. След това, на следващата година, кога се празнува празника? В деня, в който са правили ритуала или в деня, в който са... В денят на светец. За самия светец, който се... Да, това е вече разширеното честване на празника, което за бъдеще вече има различно развитие, защото избора става веднъж, а честването е на всяка година. Вечерта, следващия ден ще бъде празник. Следващата дата. Вечерта преди празника се прави едно ритуално приканване на светеца. Да заповяда да влезе в дома, където утре ще се празнува. Тогава се канят като гости, пак хора от най-близкото обкръжение, вече в по-нови времена и приятелски семейства, които не са от кръвен произход, не са кръвно свързани. Тогава се приготвят ястията, които ще се прикадят от домакина, които утре ще сервират, защото празника е първия ден е ден по приканване, по покана на светеца, втория ден е честването, на третия ден е един вид изпращане на светеца и тогава вече се раздава за покойниците. Това е разширеното отбелязване на светеца покровител. Първия ден, когато дойдат гостите, мога да говоря, ако трябва, малко по-конкретно, за да не стане едно общо разказване, да речем за празника Свети Николай Мироклийски. Свети Никола, популярния. Чества се винаги от постоянните празници, чества се на 6 декември, един вид на 5 вечерта. Поканените гости, празнична трапеза и ястията. Това са боб яхния, не чорба. Това са задължителните в нашия край пожелателните сърми. Това е риба плакия. И вече по желание, по възможност, домакините, ако могат или желаят, да приготвят и нещо сладко, което не е задължително да присъства в празничната вечер.
Сладкишите не са задължителна част от храната в, така да кажа, в нашето село. Да не говоря конкретно за целия край, защото всичко това е индивидуално. Когато на 5 вечерта дойдат гостите, настаняват се, седят и чакат да се прикани светеца. Какво означава това? Пак има роля най-възрастния мъж в семейството. Приготвена е предварително содена питка. Содената питка се поставя върху чист бял месал или детска дрежка. Масово се практикува детска дрежка, говориме детска невинна. Съвсем малко дете, както в много от обичаите участва тази непорочност, както и преди малко говорихме, едно младо дете, младо момиченце, тук вече говориме за дреха. Поставя се на земята, върху нея постната питка, върху питката свещичка, сол, щипка сол и до питката чаша червено вино. Най-възрастният взима друга свещичка, прекръства се и казва: благословете, защото аз мисля да поканя светеца. Прекръства се, цялата група отговаря: благословен да си. Благословете втори път. Пак се прекръства, покланя се на хляба. Коленичи, реално, ако физически причини не може да коленичи, после се покланя само. И така 3 пъти. Простете, мисля, един вид, извинете ме, но аз мисля да поканя. Това до 3 пъти получава одобрението от хоровия отговор всъщност на всички гости. Покланя се и пали свещичката, която е на хляба. Съответно от нея, държи другата, запалява едната, пак се прекръства и се обръща към хората. Простете ме и благословете, защото аз запалих свеща на светия светец. Те отговарят: от нас прошка, от нас благословията, но нека благословие и прошка дойде от Господа. Така 3 пъти. Тогава в много случаи се получава леко комично, защото ако солта е повече върху хляба, тя има тук вече съществена роля, солта се изсипва от хляба в червеното вино, в чашката, което може да е 2 глътки, а солта да е супена лъжица. Тук е капана, който домакинята жена приготвя за домакинът мъж. Изсипва се солта от хляба в чашата вино, разбърква се хубаво. Тук вече той трябва да глътне виното, дори солено както е, и да загаси свеща, което преди малко е залепил пред иконата. С едно впръскване. Остатъка го изпива, но явно не е много приятно червено вино с едно количество сол. Докато той върши тези ритуали, гостите наромват хляб. Това присъства в много обичаи. Наромват хляб на трохички. Докато той говори и те му отговарят. Говориме групата гости. Близките членове на фамилията. Тази питка или не? Не, хляба, който е след малко ще се консумира на масата. Наромват трохички. Тези трохички на следващия ден се дават на животните за благополучие, за плодовитост. Те са присъствали. Това е част от хляба, който е присъствал при поканата на светеца. Всичко е леко сакрално. Така, вече загасена свещичката, което с пулверизацията на червеното вино. След като свещичката се загаси, от тук натам можем да говорим за гощавка, за разпивка и празнуване. До тогава нищо не се пива. Стоим, гледаме и чакаме. Да дойде. За семейството след ритуал си е празник. След това е празник, да. След това наистина е гостуване на приятни хора, шеги, както обикновено се получава, когато човек се среща с близки свои. Питката, която е била допреди малко върху дрежката или върху белия месал, върху нещо чисто и непорочно, се подава за здраве и късмет, подава се един вид
То не е точно за Бог да прости, а за да си отнесе от дома най-възрастният от гостите. Пеперуда е обред, молебен, молитва за дъжд, който се изпълнява по време на бездъждие или сухота. В този обред участват само момичета, като една от тях, обикновено най-малката, е пеперудата, а останалите я съпровождат. Когато се види, че дълго време не идва дъжд и ще е безводно, старите хора подтиквали да се направи обред пеперуда. Обредът започва с обличането на пеперудата от нейните дружки, които се наричат пеперударки. Всички се събират или в дома на пеперудата, или край реката, гората, и там се извършва нагласата на пеперудата, като я окичват с зеленина, вързана с червени конци, бъс, бук, коприва, бучиниш и росен, пелин, цветя, върба, а косата й се разплита. В ръцете си всички държат китки от същата зеленина. Движенията или играта на пеперудата наподобяват движения в кръг с подскоци в ритъма на напяването. Периодично другите от групата обкръжават пеперудата, която остава в центъра на кръга, като продължава да обикаля по периферията или се върти около себе си с вдигнати ръце нагоре или разперени в страни, а пеперударките напяват. В дворовете пеперудата влиза първа, а другите я следват. Обикновено домакинята посреща групата на вратата. Благославя ги, а след това отваря широко портите и групата влиза в двора. Тук стопанката задължително лисва ведро с вода в краката на пеперудата. Когато пеперудата влезе вътре, започва да подскача много лудо, с ситни стъпки, да се върти в кръг, да се плеска по снагата и да ръси с китката навсякъде. Останалите започват да пеят, като текста се напява непрекъснато. Веднага след като домакинята полее краката на пеперудата с вода, започва ритуала подаряването. Домакинята изважда брашно, пари, вълна, жито, кукуруз, боб, мас или друго. Най-често се дарява брашно и никога яйца или орехи, символи на градушка. След като приключи даряването, пеперудата прави още една обиколка на двора и отива в друга къща, където се повтаря действието. На излизане от къщата, стопанката търкулва празното сито след пеперудата и по него се гадае как е застанало като спре, дали ще е сита или гладна следващата година. Когато приключи обиколката по дворовете, цялата група се отправя към реката. Там се разваля пеперудата. Всички хвърлят украсите си в реката и потопяват краката си във водата. Понякога се плискат или къпят. Пеперудата хвърля задължително венеца, китката и бъзето в реката. Събраните дарове се делят тук край реката, като най-големият дял се пада на пеперудата. Ако има събрана храна, всички сядат и ядат край реката. Пеперуда лятна по небе се мята, за да вали дъждец и темберекетец. Пеперуда лятна по небе се мята, за да вали дъждец и темберекетец. Да се роди жито, жито
Айде, ракетата е годината. От всичко да се роди по-много. Пеперудалята по небесенята, за да вали дъждеците берекетец. За берекет да е, плодородна да е годината. Живи и здрави да е, всичко да се роди. Ябълки, круши, жито, царевица, всичко да е на берекет. Пеперудалята по небесенята, за да вали дъждеците берекетец. На берекет да е, мирна и здрава да е годината. Айде! Айде, готово! Айде, пълни пак! Айде! Айде да изигрamo и онуй. Айде. Билкото и айде. Да си отходимо, айде. Айде. Айде обратно. Айде. Строя криво, повил вкуса, стоя криво, повил вкуса. После дайте той котловете и кобилкото, а ти иди там донеси шухлюто от собо. Куде мали да ставим той уругли? Не, уруглите, ще той на стенутото. Първата за Деда Господа. Така, да са ни живи и здрави младоженците. Ай! На Рио, да е на Рио. Дай, Боже, дай. А ти линкето раздавай. А ти ни сиренцето. Дай, Боже, да са живи и здрави. Така. Нощка разгаджамо дарове. Денеска има оруглицо, а jutре ще плетемо венци за старотю, за кума, за девера, за сватове. Па на портото също трябва да изплетемо венец. Па тега и да се изколил кокошките за чурбун. Бен след работа жене за час да си узнемо па да идемо чела с тебе лега. В този филм ви срещнахме с традиции и обичаи характерни и уникални за Видинско. Надяваме се, че чрез заснемането им те ще бъдат съхранени и за в бъдеще.